Fate come al tardi. Mettai. Пази. Странично мина. Две точки си има, да се боря. Минавай странично. Завърти хубаво, завърти, дигни крака горе. Дигни крака, дигни хубаво. Дигни крака, пари с гърце, дигни крака. Връз гърба, да не се даш хубаво, да жуня се. Така! Изкарай от подмишките, дръз дверате. Контролирай го. Контрол на чисти с тяло тогава. Така, почивай малко подмишките. Дръз. Не влизай главки с тегия. Ама, бегам на пръст. Браво! Не, в каза не му дай да се прибира!